Българи са на път да покажат на света революционно нов двигател. Нарича се контролиран електромагнитен двигател. Както става ясно от името, изобретението използва силите на магнита. Електричеството е необходимо само за да подава импулси, които да го управляват. Автомобилите са страстта на Валери Матов от дете. Днес той има собствен сервиз, а в свободното си време е изобретател. Познатите електрически двигатели са ротационни. Те се движат само тогава, когато им подадеме някакво напрежение, независимо какво. Тоест трябва да има акумулатори, които да въртат тези двигатели. Тук обаче акумулаторът само подава електрически импулси, които управляват магнита. Самото движение се получава благодарение на това, че магнитът се опитва да се залепи за метална повърхност. Това бих казал, че е перпетуум мобиле, защото енергията, която ползваме от акумулатора, се възвръща благодарение на едно генераторче, което е вързано за коляновия вал на тази машина. Виждаме изобретението в, така да се каже, суров вид. Двигателят тепърва трябва да се монтира на автомобил, когото да задвижва. Зад мен е едно моторче, което съм започнал да го преоборудвам. Както виждате, махнал съм цилиндъра, главата и слагам един магнит и благодарение на този магнит аз ще се возя на този скутер. Нито ще зареждам ток, нито ще ползвам акумулатори, нито ще зареждам бензин. Просто ще се возя абсолютно безплатно и ще се радвам на слънчевото време, евентуално. Бъдещето на изобретението още не е ясно, защото тепърва ще се търси финансиране, с което да се популяризира. За новините на Нова, Златина Захирова.